24 май наближава. Това е деня, в който почитаме българската азбука и нейното разпространение по света. Формулирам го така, защото някой друг преди мен вече го е формулирал. Това е темата на картините на над 300 художници от 20 страни. Става дума за конкурс и платната представят сюжети от създаването на буквите ни до края на 15 век. Даниела Цекова ни води в историческия парк в село Неофитрилски. В експозицията има картини и на известни, и на едва прохождащи художници. Темата, която провокира таланта им, е старобългарската азбука, а сюжетите, които оживяват в платната, са от създаването и разпространението й. Наричаме я българска, тя по същество, създадена през този исторически период, тя е старобългарска, както цялата книжна. Приносът на старобългарската книжна е това, което ни прави горди и което е нашата роля в световната култура и цивилизация. Международната изложба, това е духовен мост, който открива хоризонти за нови приятелства, за изграждане на здрави връзки в културата, икономиката и туризма. Независимо от националността, вероисповеданието си и възрастта, се потопили в историята на българската азбука. Много се радвам, че доста участници имаме от Франция. Тя е една от най-многобройна нация по брой на участниците. И много се радвам, че френските художници са взели време да се интересуват в този темат на българската азбука. Избрах Асиманиевото Евангелие. Всъщност това е първия материал, в който научният свят познава за глаголица. Композицията представлява кръст, който е характерен за средновековните векове. И в вертикалната права на този кръст така избирам да композирам Климент Охридски, Наум и Ангелари. Картината представлява двамата братя Кирил и Методи пред папа Адриан II, получават благословия върху българската азбука и българските книги. Това са първите книги, написани на глаголица. От една страна има духовен аспект това като факт, а от друга си е чисто исторически факт. То дори е било документирано къде се е случило, в църквата Санта Мария Маджори в Рим. Достойно място в експозицията заемат и картините на деца, които все още прохождат в изобразителното изкуство. Рисувам от много малка, да речем втори клас. Картината показва красотата на България и орела носи свитъка на българските букви. Единствената по рода си изложба за историческа живопис е посветена на Деня на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност, който отбелязваме на 24 май. Експозицията ще остане открита до края на месеца.